Така, здравейте! Добре дошли в моя канал. Завръщам се с нов видеоклип. Така, днешния влог го започвам малко късно, защото утре заминаваме за Дания. И понеже утре ще тръгнем доста рано и може и да не мога да снимам, защото ще бързаме, нали? И за това започвам влога от сега. И да, надявам се да ви хареса този влог и весело изкарване с мен, с моето малко приключение. И както виждате, има малък микрофон, за да можете да ме чувате и качеството е добре. И да, надявам се да ме виждате и да ме чувате добре. Силно ме прегръщаме и до скоро! Доброто, приятели, аз вече се облякох, цялата в черно, очилата, всичко приготвих и лекарствата, гребените и всичко, дрехи. Как ми приготвя закуски, след малко ще ви покажа. Да, към 7 ще тръгна. Аз съм вече готова. Част от семейството от хората също са готови, но един-два човек не са готови. И да, аз си го правих косата. Топ сме. И да, как ми приготвя сега закуски? Да. И така, приятели, вече излязохме навънка. И да, както изказах моя outfit с тези обувки. Сега ще чакаме кака ми и батко ми и племените на племеницата ми. И заминавам след малко, тръгвам. Развълнувана съм. Всичко приготвихме. Надявам се да не сме да правим нещо. Да. Сигурно да прегръщаме и до скоро. Лини. Hello. Aklıma Miram ablanın fotoğrafı geldi. Çekerken beni arkada ben görüneyim ne ama görünme şeklim bak. Така, сега малко спряхме за почивка. Ще закусим нещо. Случай, микрофон е много близко. Така е, добре. Да, ето го и нашата сафал. Ето. Да. Аз съм закусал. Да, ще ви снимам по-късно пак. Leave me, baby, don't fall again. This just hurt me. Just think about it, but you hold me like you don't want to break. I need some space. Just think about it. Maybe separate is better. I will love you till forever. Bunu kesin mi? Neyse. My answer
Капитан. Bye. You too. Така, сега правим малко почивка. Ще дадем вода на Памук. И да, сега се почивам малко. Още малко остана, още около час. Може би, някъде. Ето я и нея. И да, още около час остана. И пристигаме в хотела. Даже и рано пристигаме. И да, разходките продължават с Памук. Тук даже ще кажа, да разслушате колко е красиво тук. Чакайте да се разснимам тук на морето. Памук! Kocan! Putri! Ушко! Памук! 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 Kocan! Kocan! Ушко! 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 Памук! Памук! Salacağım ama yaşlanacak gibi. Така, сега пристигнахме вече в хотела. Хотела не е чак толкова, което очаквах. И Памук също е развълнувана. Ало, Шапти! И да, той му е това легло. Чакайте, сега ще стана. Тук има това легло. И тук има това легло. Има и туалетна. И огледало. Сега ще ви покажа също и гледката, която се вижда от тук. Ето. Да. След малко по-късно, не знам дали ще излезем, какво ще правим, все още нямаме планове. Да, ще е просто. Така, приятели, сега отиваме да вечераме нещо, да знаем какво, къде. Просто изследваме и ще видим къде, кога ще вечераме. Да. С Памук, или? Да. Да, сега ще видим просто с мен. Сега ме прегащаме и много скоро. Така, сега ще ви покажа тук малко кръгта. Şimdi size biraz daha biraz kasabı göstereceğim. Така, сега тук е на едно такова място, където се сменят парите. Да. Тук е нещо като гара. Ще я покажа.
Голямо място е тук и интересно е. Днеска ни е първи ден. Седем малко по-късно. Да, сега дойдохме да хапнем нещо, но не знаем какво ще хапнем. Така, в момента отиваме към Макдоналдса, защото бяхме в ресторант и яденето беше толкова малко, че не се наядохме и затова отиваме да вземем хамбургер. Да. Така, намерихме нещо като ресторант. Да, така дойдохме в него да вземем храна. Смяна на плана, няма да ядем Макдоналдс, а нещо друго. Тук в моя има всичко. Италианско, индийско, американско, какво си пожелаете. И сега обикаляме тук. Ще го покажа малко тук. Много хора има между другото. Големи опашки. Не знам как да го наричам между другото. Ресторант, мол. Вижте, приятели, там имаше цирк и така има разни неща. Явно означават нещо, явно има някаква история. Там моята фамилия. Проблема е, че искахме да влезем там, но разбира се, в Дания не пускат кучета. Животни. Кучета. Не е хубаво. Днеска търсихме около час само за един ресторант. Един час ресторант и най-накрая успяхме да намерим един ресторант. Но това трябва да се промени. Доброто, приятели, ето тук ви взимам с мен за закуската и ви показвам какво закусваме. Между другото се включвам от пътището, защото съм забрала да си включа микрофона. Тук отидохме да се водим с лодка. Всички тук нашето семейство се водихме за първи път, между другото, и беше адски много яко. Това тук е моста, не знам как да го нареча, но беше адски красиво. Да, понякога само ще я покажа някои гледки. Съжалявам за което, че от пътището се включвам, съм забрала да си включим микрофона. Тук също видяхме една медузка. За първи път бях виждала медуза в живота си. Да. Бяхме много развълнувани и тук отиваме да питаме дали ще може 5 човека и кученци да се качат на лодката. Защото, както споменах в предишния ден, тук в Дания не позволяват да
Има кучета навсякъде. Ето тук ви показвам кръстата. Между другото, това беше много голям мост. Бая вървяхме. Това е големия мост. Ще се включвам, когато има нещо интересно, т.е. ще чувате гласа ми, когато има нещо да казвам, а просто понякога ще я оставя да се насия на гледката. Между другото, през целите видеа, т.е. през целия ден е нямало звук, защото съм направила да включа микрофона, както вече казах. През целия ден. И тук ви показвам семейството, да. Тук батко ми караше, след това племенника ми караше, те се смениха. Снимах няколко кадри и да. Между другото, може да чувате понякога, когато говорим на турски. Така че, да не ми прави впечатление, защото аз съм наполовина туркиня. И да, там беше адски красиво. Много красиво беше. Между другото, пътувахме с лодката 1 час и забравих колко струваше, но да. Ако имате семейство, определено направете го това изживяване. Това изживяване беше неописуемо просто. Много яко изживяване беше. Аз съм се возила на кораб и на кораб да се водеше много яко, но и тук също. Различното е, че тук на лодката управляваш сам, показват ти как се прави, как се кара и след това имаш час. Някои плащат повече на 2, 3, 4 за целия ден, но ние взехме само на час. И да, всъщност беше вълнуващо да караш само лодка. Беше автоматична, разбира се, с мотор. Беше яко. Определено това навсякъде го има, може да го има, навсякъде го има, не? Но ако не сте се качвали и ако казвате страх ме, определено не се плашете. Лодката върви много бавно и я управлявате вие самите, така че да, няма нищо страшно. Аз се страхувах първоначално, защото лодката е малко по-различна от кораба. Кораба не го караш ти, а тук, да, вече както споменах, но беше много яко. Много яко беше. Даже качихме с памук, беше много развълнувана. Изобщо не се беше оплашила и да, аз се показвам на няколко кадри.
Да, тук се бяхме пошегували. Не знам какво да говоря, просто ви показвам тук клетката. И затова. Аз, между другото, после не снимах, защото не правихме много неща. След това отидохме, си взехме храна и се прибрахме, после поспахме и така, между другото. Тук казвам нещо, но не помня точно какво казвам. Както казах, аз ви дадох важната информация. Да. В повечето кадри съм снимала просто така, без да казвам нищо, така че да, няма смисъл да говоря. Просто наслаждавайте на хубавата клетка. Аз, ако има нещо, ще ви кажа. Тук дадохме водичка на памук. Между другото, ще се опитам да отворя коментарите и искам да ми кажете дали да кача едно такова дълго видео или искате да отрежа, значи, ден 1 и ден 2 да ги кача на различни места. Yavaş bak görürsün. Buraya çevirme, oraya gideyim. Tamam buraya çevirme, oraya gideyim. Anladım. O zaten ileri verdim o hep şey etmene gerek yok o öyle kalıyor şu an. Çak çocuğumu da kaptan. Ana neyi çak istemiyor canım? Senin Yalarımız önüne belli bak. oluyor. Saçmalama belli olmuyor şu an. Ben onda Тук снимахме няколко забележителности. Бешатски кръгове.
Ето, тук също снимах една забележителност. Между другото, това, което видяхте, го има и в Берлин, в Германия. Тук питах какво е мнението ви. И, да. Още една забележителност. Още една забележителност. Şimdi o kanal nerede? Hiç bilmiyorum, kanallara gitsek ama iyi olur. Pamuçin. Ucuz ördekleri. Çekilecek onlar. Bak şişeli. Şuradan gidecek sanki. Ne bileyim ben. Amanım baba, geliyorlar önümüze. Baba dur. Garaj stop. Nein. Baba dur. Gidin lan. Acıtacağız onları. Oh nein. Ay emicelerim, özür dileriz de ama siz önümüze geldiniz. Bindik diye alemden gidiyoruz. И така, сега се прибрахме вкъщи и след малко пак ще отиваме. И да, след малко по-късно. Много се измори. И да, както видях, бяхме на лодка и беше адски много яко. Много ми хареса. Korkma çocuk, kaçmayacağım. Yakın gitme, o öyle gözüküyor. Hadi birazcık ben aydayım. Добро утро, приятели! Сега стигнахме за закуска и ще видим какво ще хапнем. И да, след малко по-късно. Кажете здравей!
И да, приятели, си тръгваме. Беше много хубаво тук в Копенхаген. Желавам ви хубав ден и приятно гледане на видеото.